С просто око се вижда, че в света текат разломни процеси в съюзите, държавите, общностите. Стават големи промени, които са само в началото си. Има опасност държави да останат затрупани под разломките на отиващите си действителности, ако съответната държава не мисли сама за своето бъдеще. За България това е в сила с най-голяма тежест. Голяма промяна стана в САЩ с избирането на Тръмп за втори път за президент. Новата му администрация този път ще работи по-крайно и няма да позволи либерално-глобалистката клика просто да мимикрира. Но това, за да се случи, трябва да се захване здраво за работа, а не да чака от само себе си да се разпадне тази пропаганда. В България също трябва да си поставяме тези въпроси. Бъдете сигурни, че тези, които са били на хранилката на неолибералите, ще търсят реабилитация и реванш. Затова трябва да се действа активно и бързо. Трябва да се разформироват всички фондации, които са работили за интересите на свободията и са били финансирани от чужбина. Трябва да се търси наказателна отговорност на всички издатели, които са публикували издания в противовес на истинските човешки ценности. Да не се забравят режисьорите и продуцентите, които са пропагандирали античовешки продукции. Трябва да бъдат обявени за противоправни всички, които десетилетия говореха и работиха против българската държавност и подлагането й под чужди интереси. Това най-вече се отнася за проведените преговори за влизането в НАТО и в Европейския съюз, които директно са убивали българската държавност и националност. За всички тези неща не е лошо да бъде търсена помощта и на администрацията на Тръмп, защото те няма как да знаят конкретиката в България, а и съдействие от всички течения в други страни, които говорят за такива проблеми. Трябва да се обърнем към всички посолства, които десетилетия наред организираха гей парадите в София, което беше недопустимо вмешателство във вътрешните ни работи. Да бъдат предупредени, че ще бъде изискано тяхното отзоваване, ако продължат да се намесват в ЛГБТ пропагандата, и да бъдат санкционирани всички политици, които даваха разрешение за това или правеха одобрителна пропаганда. А и не само политици, а и тези, които търсиха телевизионна и друга медийна изява с такава пропаганда. Да се търси отговорност от тези, които пропагандираха семейства без деца, които чрез статии или филми казваха, че няма нужда да имате деца. Или онези, които говореха за хормонални терапии на деца по смяна на пола. Или онези психопати, които искаха да ни бъде въведено понятието родител 1 и родител 2. Да не забравяме, че имаше политици, които пропагандираха да няма пол, както е в генетиката, а да има пол със социална роля и общо взето мечтаеха да се размие разликата между мъж и жена. Трябва да кажем, че в нашата борба за истински човешки ценности имаме верен съюз в лицето на Българската православна църква, на която в огромна част се дължи дълговременната и българска държавност и националност. И да се разбере, че всеки, който говори срещу нея, всъщност иска да изкорени българщината. Да не забравяме кризата, която организираха около вирусите, как обществата бяха насилено вакцинирани с недотам проверени ваксини. Да се разбере кой взе милиардите за поръчките и така нататък. Защо в световен мащаб бяха поръчани повече бройки, отколкото можеше да бъдат използвани. Щабът, който беше организиран в България, също беше пропаганден, а не действително действащ. Защото знаете, че за съжаление ние загубихме най-много хора на 100 000 жители, което е доказателство, че не се е работило в името на медицината, а в друго име, най-вероятно парите. Политиците, които се скриха за щаба, но всъщност ги назначиха, също имат вина за това. Ясно е, че много от тези проблеми са по-слабо проявени от нас, но е видно, че българщината е поставена в кюшето на интересите в държавата ни. Доказва го образованието, пиесите, музиката. И все пак цялото човечество трябва да работи срещу тях, за да се грижи за своето общо самосъзнание. Общо човешкия разум трябва да ни защити, за да има бъдеще за човечеството. Както много пъти е било в историята, например с инквизицията, с множеството войни, с други човеконенавистни теории, като колониализъм, робство, расизъм, геноцид, които са погубили много човешки животи. За да бъдат промените невъзвратими, трябва да се действа решително и крайно. Няма как да бъде по друг начин.